Днескашното мероприятие в качеството ми на управител на ВиК Пловдив искам да заявя, че направената инвестиция в това мероприятие на община Пловдив е в рамките на ремонтната програма на ВиК Пловдив, съгласувана с община Пловдив. Инвестицията е инвестицията е в размер на 21 000 лева, 280 метра водопровод и 110 с две отклонения в края на улицата. ВиК Пловдив така е работил в годините, така ще работи и занапред. Преди приемане на бюджета на всяка община, ВиК Пловдив провежда среща с общинските администрации, съгласува тяхната капиталова програма, позиционира приоритети и в хода на следващата година реализира съвместно. Така се спестяват публични средства, така ВиК Пловдив повишава и качеството на доставената услуга.